Иванова, която е депутат от Плевен и трябваше по списъка на 24 часа да стои до Радостин Василев. Тя не е там, но е присъствала на всички завери, които са правени. По-забавното е, че тя, отказвайки да отиде там, както каза моя колега Балбанов, мутрата Радостин Василев и се обажда и по-нататък чуйте сами. Ами, разбирам, там си промених решението. Ама, идвам да те взема аз лично. Няма да хода никъде. Уважаеми Христинче, слушай ме, ще стане много голям. Слушай, аз не съм предател. Правя го за твое добро. Не предавай ти. Никой, който ти обещава, само аз съм ти обещал. Никой нищо не ми обещавал и на никой нищо не съм взимал. Ти много добре го знаеш. Аз мога да си отида и на село, както се казва. Изобщо не ми е проблем. Не, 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 не. Защо? Няма да отида никъде. Тогава ти подай му обаче на подкиш на Народното събрание. Ще оттам ще ти правя хора и ще я направя молбата, на както пише по книгите. Къде трябва да подам тази молба? Ще ти кажа къде ме планиш. Що ми искаш да подкрепиш, знай, че си предател. Не ми. Разбирам те, ама... Аз пъпа не мога да стана никога, Радостин. Ма няма да станеме пъпа, бе, човек. Не. Няма да станеме пъпа, бе. И няма да ги подкрепяме даже, бе. Слушай ме, бе. И няма да ги подкрепяме, бе. Те имат от друга да подкрепя, но за да ги запази, да останеш депутат, иначе не връщам в парламент и ти оттаваш никъде. И никога няма да си никъде. Еми... Аз искам да те запазя тебе. Пътувам към тебе. Не, не, не. Няма да дойда. Не искам да промених си решението. Е, как така? Еми така, помислих и това няма смисъл. Защо? Ама ние няма да ги подкрепяме, бе, човек. Ние си изразяваме нашите воли, бе. Това бега хора, много после, толкова после, не знам по мене, бе. Човека сме тук и на пет, които чакат. Бъди спокойно, всичко ще да ще мине. Не се страхувам. Не, не, не. Никой не... Бе, кой да ме оплаши мене, като никой не ме знае как се казвам? Няма кой да ме оплаши, просто си помислих и по-добре. Може си хода и така. Какво толкова? За тебе не е по-добре. А, не е по-добре. Сета, нали знаеш, аз никога не съм ме робула, нито за постове, ти най-добре го знаеш. Нищо не съм искала, аз съм работила за една кауза, тръгнала съм за една партия и това ми е било за мене. Не съм си в нас. А къде си? При гачето. Не, кажи къде, за 5 минути да седи. Не, не, не. Това ти е решението? Да. Тогава искам утре ще дойдат хора при теб да си подадеш му база на пускане на Народното събрание. Добре. И ще видиш, че ще го направиш. Еми хубаво сега ти ме позаплашваш. Така. Тук глухи няма. Видяхте защо господин Балбанов каза, че е прекрасен ден за да има такъв народ, че подобен тип хора се махат. Заплахи, заплахи, натиск. Ива, след малко ще й дам думата, защото тя е юрист, да каже колко закона наруши този човек. Това нещо се надявам веднага министър на вътрешните работи и в прокуратурата ще го изпратим да се задействат. Освен всичко останало, или ако сте после ще вметна какви глупости изприказва той. Гроздане, чакам се парите от министерството, които не си ми дал. Това, че съм ходил му кам да не пипа старийски, абсолютно лъжа. Той се беше сил да прави панири в регионалното министерство и го предупредих просто да не прави панири срещу Гроздан Караджов, защото два министри на Итана да скачат и срещу друг е много нелепо. И той го знае. И само една бърза скобичка, Иво Атанасов, депутат от Видин, бивш адвокат на Росица Кирова. И това е моя вина, че този човек остана в партията. След като беше адвокат на Росица Кирова, знаете те на кой джип се качи и къде отиде. Но аз реших, че хората са честни и съм тъпак.